Здравейте хора, днес ще опитваме някакви... Паднахме стинките. Аз ще опитвам това, Теди ще опитва... Това някакви бомбони и някакъв чист без име. Със И се сол. казва без име. Не, няма си име. Аз пробвам и трите неща, защото съм си взела неща, които съм яла. Тя си взе това И хико. това. Да. Я си взе Ама аз си хико, взех такова. нали? А па И аз си си взе взех и той чип. Фидела Лей. Да, аз си взех... Чекай. Да, си взех чип. Кое първо ще започвам от Да, с сладкото. Не, ти с кое искаш да започваш? От От моите тези неща. Не, моите от неща. тези трета. С това, защото сигурно ще има вкус на... Това. Да, защото Ти от кое искаш? Чипсо. Без Аз- име. Аз искам също това. Значи това. Дигна си това. Да, айде, да го отваряме. Което значи, че може би това са като нея бомбони американските, където има Да. вкус на ушна калма. Не, супол. Да, и Дай на си ушна ръката. калма. Първото, което ще падне. Ние хора. Не бе, Хора, Това е моето. това мирише... ето На ги. нищо не мирише. Да, не нещо. Ти. Чакайте бе, ето ги. Едно. Да, не мога, дъвча. Може Моето е хубаво. И моето е с ягода и с лимон. Но моето е с ябълка. Моето е с лимон Не, моето е с и ягода. ягода. Моето... На мен не ми хареса, защото накрая като го сдъвкаш това, той като дъвка, нали? Но накрая ти се немаш прах в устата. И то, Прах за пране. да, Страшно. гледайте, да го додълчиш, то се маха вкуса. Добре, да пробваме сега това. Чакай, дай малко на това камерата. И шало. Ето това. Помня, че не го преправим. Чакайте. Това е TikTok. На TikTok. Добре? Остави го. Да. Нека да го отворим. Те вътре са май 4. Ма, това дъвки ли са? Защото аз не разбрах. Да, да. Аз мисля, че са карти. Не, дъвки. Мислех първо, че са карти. Аз мислех, че съм как... Дъвки са, има и с диня. О, да, мирише на дъвка. Опа. Да, те са по... Вземете си... О, да, това е с диня, хора. Това са с ягода. Това сигурно ще ми... Това Това е сигурно с ще има ягода. вкус на нея, като другите в билата или в каква. Това са с ягода. Добре, хора, сега ще пробвам. Ето ги. Вижте колко... моята излезе... Моето буквално е розово. Той на всичко е розово. розови. Ето ги. Излишно, че добре. 3, 2, 1. Хората сега не са не усещам. Не това е. Това е ужасно.